И аз много се разтревожих, като я чух така. След половин час Александра и Денис вече са пред жилището на Румяна. Междувременно Александра е оставила дъщеря си при Хана в магазина. 21-годишното момиче веднага отива при майка си, а Денис наблюдава от разстояние. Няма да може да влезе. Не ме интересува, трябва да ме мамо. Какво става? Еми, ела ще ти кажа какво става. Не. Какво се случва тук? Ето, господин ще обясни. Колко пъти да ти казвам какво се случва? Млада госпожице, това е стандартна процедура. Каква стандартна процедура? При просрочване на кредити, какъвто вашата майка има и го не е обслужила Какъв кредит казва? Какъв, мамо? Защо работя денонощно според тебе? За да си правиш веждите. Ето, господина ти обяснява Идвам да защо. описвам имуществото Нещата са на кокъл. и... Ма какво имущество? Нямате право да пипате нищо тук. Против човека си в правото. Какво право? Това са нашите вещи, въобще не Няма може да ги пипате. значение. Аз си върша работата и просто трябва да ме пуснете. Съдия-изпълнителят влиза в дома на Румяна и Александра, за да опише имуществото им за последващо изземане. В този момент при отчаяното момиче идва Денис, за да поднови офертата си. Знам, но... За какво ще се нужда след каква е тебе? ситуацията. Замисли се над предложението ми. Мога да ти дам 2000 лева. 2000 лева. Може да ми дадеш сега. Откъде ще ги намериш ти тия пари? Да, чисто. Можеш ли да ги намериш? Да, за 15 минути ще ти ги донеса веднага. Не знам. Разбрах какво искам от тебе. Добре, съгласна съм. Ако можеш да ги дадеш сега, добре. Да, идвам. Хайде. След 15 минути съм тук. Ужасна ситуация, но нямаше как да не приема. Майка ми щеше да се поболее в тази безизходица. Направо си умря от срам. Никога иначе не бих приела тази оферта. А пък това си измама и за родителите на Денис, обаче ще трябва да се прежаля. Работата с Дъртия вече ми е в кърпа вързана. И направих много добра инвестиция. Алекс ще ми струва само 2000 лева, аз ще спечеля 25. Велик съм. След като Александра е приела предложението на Денис и за 2000 лева трябва да играе ролята на негова приятелка пред баща му, още на следващия ден и предстои въпросната актьорска изява. Бащата на Денис, Климент Борисов, е дошъл в София по бизнес дела. Здрасти, добре сте. Идеално съм. Да, всичко е наред. Тя е по-хубаво, отколкото на снимките. Благодаря. Няма излагам рода. Защото това не е комплимент, само да го почна. Радвам се за твой избор. Надявам се да се обичате. Да, Аз знам, че ти много обичаш. Казвам си ми. Да. Много мило си каза. Какво си каза? Шторчо. Ние така си викаме. Много готин. Бащата на Денис разговаря с младежите и остава във възторг от възможността Александра да стане негова снаха. Мисля скоро, че е време да предприема следващата стъпка. Мисля, че не намерих жената на моя живот. И за това вече си мислиш така. Да, имам такива намерения. И радвам се за вас. Нали моето? Що се обичате. Да. Така. Така, тя казва така и усмихвате се.